¿Даваш ли тази стъпка по волята ти? Sí. ¿Cree que nuestro Señor Jesucristo resucitó de entre los muertos? Вярваш ли, че Исус Христос се възкръсна от мъртвите? Sí. Por cuanto has confesado con tu boca que nuestro Jesucristo es el Señor, С това, което си изповядал със твоите уста, че Исус Христос е твой Бог, yo te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Святия Дух. No, déjame. Боже Господи, слава да бъде на Твоето име, Боже мой. Изповядвам мощ, Боже Господи, сила върху този живот, върху този нов живот, Боже, който Ти си дал на този човек, Боже мой. Благославяй го, Боже мой, и променя живота му така, както Ти искаш, чрез следните дни. В името на Исус да остана в Твоите ръце от сега и до века. Амин. Amén. Amén. Amén.